Здравейте, казвам се Станислав и в няколко видеа ще ви покажа как се строи къща в Флорида от почистването на парцела до окончателното ѝ завършване. Преди да започна с тези видеа, искам да направя няколко уточнения. Първото е, че за съжаление ще използвам доста често чуждици, думи и термини в разговорите, тъй като вече 14 години живея в Флорида. Второто нещо е, искам да уточня, че аз не съм по професия строител. Това го правя като по-скоро хоби, нещо on the side, отстрани. Строя тези къщи заедно с моята съпруга, тя прави дизайна, аз изпълнявам контрола по строителството и по качеството очевидно. Защо отбелязвам това нещо? Защото тъй като тези къщи остават за нас, или ги пускаме под наем, или ние живеем в тях, използваме по-качествени материали и също по-скъп работен труд, затова имам малка разлика между крайния труд, който ние правиме, и строителите. И това е нормално, защото те все пак това го правят с цел печалба и е нормално те да се опитват да спестяват малко повече продукти и също в работния труд. Както и да е, и третото последно нещо, което искам да отбележа, е, че не съм много добър с технологиите, видеа и такива подобни неща, така че не очаквайте супер качествено видео, даже не бих казал въобще качествено видео и аудио. Това го правя просто така, за да споделя всъщност как се случва целият процес. Също го правя, когато имам свободно време, това не е много, така че моля бъдете търпеливи и нека започнем видеото, първото видео, което ще бъде. Ето какво се получава след като се докарат камионите с пясък. В случая говорим за 8 камиона с пясък или 80 ярда. Вече изцяло основите са запълнени и сега чакаме водопроводчиците, всъщност те са тук и ще започнат инсталирането на тръбите. Нарича се layout тази процедура или roughing също. Има няколко екипа и ще им отнеме около 2 дни да приключат с тази процедура. Окей, вече водопроводчиците са готови с тяхната част. Това е главната тръба за силъра. Това са останалите тръби, които съответно са за топла и студена вода. Пак силър канализация. Тоалетни бани. И минаваме към другата част. Това е общо взето какво представлява така наречения roughing, който водопроводчиците правят. След това следващата ни стъпка е да минем инспекция. И след като минем тази инспекция, следващото нещо, което остава е да продължим с зариването на този процес. Здравейте! 2 дни сме в момента преди изливането на цимента и идвам да ви покажа промените. Процесът на стъмпване вече е завършен, демек компресират този пясък, за да се получи тази форма. След като е компресиран пясъка, пристигат пест контрол
не мога да се сетя в момента на български точно как да кажа, или пръскането против вредители, в случая против термити. След като го завършат този процес, следващото нещо, което остава да се направи, е полагането на wire mesh и chairs, също още рибар и пластик. Всъщност това са материалите, които ще бъдат използвани днес. Около 5 ролки wire mesh, имаме около 25 бройки рибар, 300 така наречените chairs и една ролка от 300 квадрата поли. Друго нещо, което е направено в момента от последния път, когато се включваме, е поставянето на тази тръбичка. Ето тази. Идеята е, когато се сложи айленда в кухнята, също тук ще бъдат прокарани, всичките кабели за острова или айленд. Имаме малко сняг, който вече се оттегли, но това ни забави мъничко. Ще продължим да се надяваме утре. Днеска започваме изливането на почта. Тръка е на място. Чакаме да дойде самия бетон. Очакваме около 5 камиона, може би 6, зависимо от колкото трябва. И групата с контракторите вече е тук, разтоварват тяхния еквипмент. Същевременно ще бъдат използвани и около между 130 и 150 от тези така наречени J-болтове, 12 инча дължина. И нека видим малко по-късно какво ще се получи. Вече пълненето. Първата част е да се запълни пространството между тухлите. След като приключиме периферията на цялата къща, всички тухли или блокчета, да сме по-точни, са запълнени, ще започне изливането и вътре. Вече започва частта с запълването вътре. Може би е малко шумно, нека се преместа. Имаме около 10-12 човека, които се занимават с разстилането на бетона и оперира контръка. 32 метрова е ръката на този камион и вече имаме втори камион с цимент вече се изсипва. И няколко други ни чакат отзад. До момента имаме 4 камиона. Чакаме 5 и най-вероятно ще ни се наложи 6. Не най-вероятно, също ще ни се наложи 6. Не съм направил точно калкулация, очевидно. Здравейте отново. Вече сме 7 дни след изливането на бетона отгоре или плочата. Както казахме предишния път, 6 камиона цимент. И сега идваме да видим как се получават нещата. Всичко изглежда много добре. Общо взето е и доста равно. Има много малки дребни отклонения, които по-нататък ще успеем да оправим.
И след 2 дни, дебек на 10-тия ден, ще започнем вече изграждането на конструкцията. Но това е общо взето какво се е получило до този етап. Ще се видим след няколко дни, да видим как изглеждат нещата след започването на изграждането на стените. Здравейте, правиме включване 4 дни по-късно, откакто за последно се видяхме. Като видите, част от нещата вече са изградени. На следващия ден, дебек утре, ще се продължи с поставянето на пода на втория етаж. И също трябва да се инсталират още допълнителни неща от hold-down системата, или hold-down системата е всъщност това, което държи къщата заедно и нейната устойчивост. Като цяло се движиме добре с времето, имахме леко забавяне с материали, които не дойдоха на време, но ще наваксаме през следващите няколко дни. Следващото включване ще бъде, да се надявам, след 2 дни и да видим каква е разликата, когато вече всъщност втория етаж ще почне да бъде оформен. Получихме още едно деливъри. Значи това е вече 4-то деливъри. Плюс ето там в края тези 2 палета. До момента сме на около... С това провод сме някъде на около 35% от дървения материал, който ще се използва за конструкцията. Това са единствените неща, които всъщност идват при кът или, как да кажа, предварително срязани. Това са ни тръсеса, демек основите на покрива. И би трябвало утре да бъдат инсталирани. Здравейте, днес ще ви покажа какво състои hold-down системата, която реално крепи къщата. Както вече в едно от предишните видеа показах, J-болтовете. Имаме 92 J-болта, 12 инча, които са в самата основа. Преди изливането, по време на изливането на основата те бяха сложени. Сега вече са захванати. Следващото нещо, което се използва, всъщност първото, което се използва е този тип бракет, казва се SP1. От тях в тази къща ще бъдат използвани 250, между 265 всъщност, предимно на първия етаж. Тази и на втория етаж всъщност ще бъдат използвани те. Това е следващия бракет SP2. От него за тази къща са предвидени 240, които ще бъдат използвани. Друго нещо, това е всъщност J-болт, само че е 10 инчов, демек това е по-малък болт от този, който вече е инсталиран, който ви показах преди малко. От него са точно 90 ще бъдат използвани
за допълнително укрепяне на къщата. 12-инчов нормален хекс болт. От този ще бъдат използвани 28. 10-инчов хекс болт. От този ще бъдат използвани 65. От този бракет ще бъдат използвани 196 в къщата. От този бракет ще бъдат използвани 240 в къщата. От този тип болт ще бъдат използвани 22 в къщата. От този лиф ще бъдат използвани 48. Такъв тип бракети са, ето и като тези двата по-големи, които може да видите. От тях не са много бройки, мисля, че с някъде между 15 и 20 от всеки от този вид бройки. И това е общо взето, което прави и цялата hold-down система. Не включвам в тях тези плейтове, които ги виждате, са доста от тях. Също не включвам в тях едни родове, които ще бъдат видени в последствие. Те са, от тях използваме, те са за стягане всъщност за здравината на къщата. От тях ще бъдат 50 пръчки, метални пръчки, които са с дебелина от half inch и 50 пръчки, които са с дебелина 5/8 inch. С съответно дължината им е 12 фута на всяка една, демек почти 3 метра. Иначе, като ето представя част от hold-down системата, това са бракетите, които сега ги показахме, по тези кутии с тях. Пирони до момента са използвани 50 000. Това са две кашончета, които още не са използвани. Мисля, че са по 4000 в тази кутия, значи 58 000 и вече трябва да вземем още 6 други кутии. Така че грубо към 75 000 пирона отиват за построяването на една такава къща. Ето докъде сме стигнали. Вече имаме събфлоринга на втория етаж инсталиран. Както споменах в предишното видео, или поне си мисля, че споменах, ето тези лепила се използват. Общо 64 сме взели. Това е, което до момента е останало от тях. И това е за сега. Имаме малко от hold-down системата още отвън, трябва да ги вкараме вътре, за да не ги вали много дъжд, като вали. Сега получихме още една доставка от Plywood. Това са 175 парчета Plywood. Тези са малко по-различни, ще бъдат за покрива. Това са тези два палета и ето този там третия. Общо взето с това започва лека по лека да се изчерпват материалите, които ще ни трябват за завършването на дървената част. Оттам насетне, грешка, всъщност утре получаваме още една доставка, около 300 парчета, малко по-различни са. Ще ги видите, те са предимно за външната част. В момента работят на втория етаж предимно. Ето това е, което до момента имаме като конструкция. Би трябвало да завършат с частта на гаража днес. Здравейте! Днеска да видим докъде сме стигнали. Вече навсякъде имаме покрив. Реално. В смисъл основната част на покрива. Повечето бракети са инсталирани и сме готови, почти готови за инспекция. Фрейминг инспекция. Липсват ни няколко неща обаче, които трябва да ги коригираме преди да можем да скеджваме тази инспекция. Вече имаме бекпорча направен. Тук една грешка се получи.
по-скоро липса на правилна комуникация. Това трябваше всъщност да бъде едно излято цяло и да бъде наравно с цимент. Но, както казах, имаше лека грешка в комуникацията, когато разбрахме, че сме на различни идеи имаме с един от субконтракторите. Просто решихме да го оставим така на този етап и ще коригираме това нещо в последствие, когато започнем да правим драйвуейте и да слагаме камъни или тухли отгоре на тях. Тогава ще го изградиме това нещо. И тези бетонни колони, които ги виждате в момента, те няма да се виждат в момента. Още не е напълно готова конструкцията. Както виждате горе в ъгъла, са тези 12-инчови болтове. Долу също трябва да бъдат поставени в основите на тези постове. Тези постове са размер 8 на 8 инча и 12 фута дължина. Цвета на това дърво, което виждате леко като оранжев, не знам дали го виждате вие или не. Това са LVLs, съжалявам. Изключително скъп материал, той се използва като носещи греди реално. Доста са здрава структура имат и затова цената им е такава. Тук започнат вече да се прави фрейма за камината, която тя ще бъде неистинска камина, в смисъл електрическа камина, но това ще бъде всъщност фрейма за нея, а телевизор ще бъде отгоре върху камината. Отиваме на втория етаж. Стълбището вече е готово. Когато почнем да слагаме шитрока, реално ще можете да видите повече как се оформят стаите и разположението, така че за това сега няма да говоря. Сега предимно показвам пак за бракетите, които държат къщата, за tie-down системата. Още не са инсталирали основните елементи, които всъщност те стягат всичко. Това са тези метални родове, които преди бях споменал. В момента долу има 89 от тях и мисля, че ще ни трябват още няколко, по 12 фута всеки един от тях, 5-8 инч диаметър. И реално те се свръзват, вертикално се поставят на различни места из стените на къщата и се свързват за тези J-болтове, за които говорихме вече преди. И затягат. Балкона е готов. Тук имаме балкона, тук е покрива всъщност на бекпорча. И това е за сега. В следващото видео ще видим повече.